Как тъпи iPhone. Може да ме фокусира за повече от 2 минути. Защото съм обиколил много места на света и има хора, които биха убили за възможността да ходят на училище, биха убили за възможността да ходят на фитнес, биха убили за възможността да имат безплатно образование от 1 до 12 клас, биха убили да имат примерно столова в Даскал, биха убили за толкова много неща, които понякога хората взимат за даденост. Така че, take a step back, погледнете си живота и си кажете, наистина ли е зле или аз само си мисля, че е зле? Наистина ли в момента ситуацията ме кара да се чувствам зле, защото е много зле, или след една година няма да има никакво значение? И ако наистина няма никакво значение, брат, ти си легенда, не му позволяй. Не му позволяй да те контролира. Не му позволяй да вземе добротата в теб. Изядоха ми 2 бели коса и помадрях малко на стара. Обичайте се и вие. Бъдете добри.